Здравейте! Казвам се Кристин и съм завършила семейна и брачна терапия. Видеото, което предоставям на този канал, е за раково болните и техните семейства. То е с изцяло информативни цели. Не бива да бъде заместител при нужда от консултация с медицински специалист или психолог. Днес ще си поговорим за чувството за изтръпване, което най-често се появява, когато преживяваме тежък стрес или прегаряне и изпитваме силни и непреодолими емоции, какъвто е случая с диагностицирания току-що човек, както и при психични състояния, като депресия или тревожност. Това чувство на изтръпване е емоционална вид изтръпналост. Въпреки това изтръпване е естествен процес и не бива да ви плаши. Но от друга страна ни оставя в безвъздушното пространство, точно тогава, когато може би е необходимо да вземем жизнено важни решения и не бива да се бави. Защото всяка липса на действие или неправилно взето решение може да е трудна за поправяне. За повечето хора диагнозата рак е ужасна изненада и като че ли идва от изнемителица. В такива случаи човек се чувства претръпнал от нея. Мозъкът изключва, за да се справи с това усещане, и това емоционално състояние ви кара да се чувствате изтръпнали или претръпнали. Ето няколко начина да излезете от ступора на изтръпването, когато ви е поставена диагнозата рак. Стъпка първа. Признайте и приемете, че се чувствате емоционално изтръпнали. Не се борете с това, както го валидизирате. Просто кажете: в момента се чувствам изтръпнал, понеже съм в шок. Казването му на ум ще ви помогне да се поосъзнаете. Ето защо приемете изтръпването като може би остарял защитен механизъм, вместо да се борите с него. Това може да намали и наличието на чувството за тревожност, което изпитвате. Ако обаче в момента ви се налага да вземете решение, не се срамувайте да поискате помощ, за да си дадете малко време, въпреки че в самото начало това може да изглежда трудно. Не се срамувайте при шок или силен страх за заболяването, да се обърнете към човека, който е отсреща, или към доверени приятели, към семейство или групи за подкрепа, тъй като се чувствате емоционално дистанцирани, за да ви помогнат да съживите способността да изпитвате емоции. Стъпка втора. Не забравяйте да дишате. Може и първа. Правете дълбоко диафрагмално дишане, за да помогнете за отпускане на нервната си система. Например, описаното на нашия сайт дишане тип кутия. Стъпка трета. Свържете се отново с настоящия момент, като се фокусирате върху сетивата си. Например, като докосвате студени предмети, дишвате силни аромати или разпознавате околните звуци. Техниките REST или сензорно заземяване 5-4-3-2-1 са подходящи. За тази цел може да ви е по-лесно да носите и да докоснете в джоба си или на врата си или на ръката си нещо за заземяване, т.е. да носите предмет, може и камъче, което да ви върне към настоящия момент. Стъпка четвърта. Това е рутината при грижата за себе си. Уверете се, че спите достатъчно и че се храните с здравословни храни, тъй като те са от решаващо значение за стабилизиране на психическото ви и физическото ви здраве. Днес си поговорихме за справянето с психологическото изтръпване, което включва бавното възстановяване на връзката между тялото и емоциите, както за използване на техники на сензорно заземяване, редовно физическо движение и търсене на терапия за справяне с основната травма или стрес. Поради тази причина ключовите стъпки включват намаляване на претоварването, поддържане на рутина и практикуване на самосъстрадание, за да се управлява това защитно, но често временно състояние на откъснатост. Пример за състрадание са медитацията, техники за дишане, дори молитвата. В по-дългосрочен план, при изтръпването, емоционалното изтръпване по-точно, помага физическата активност. Леки упражнения, като ходене, бягане, плуване или танци в продължение на поне 30 минути, помагат за освобождаване на стреса и повторното ангажиране на тялото ви, както и творчески прояви за справяне с чувството на изтръпване, като музика или писане, за да изразите потиснати емоции и когато те се чувстват неясни. Последното, което ще кажем, е кога да потърсите професионална помощ. Това става, когато изтръпването пречи на емоционалното функциониране и на ежедневното функциониране.
по-точно, на работата, на взаимоотношенията. Ако сте спрели да извършвате дейности, които обикновено ви харесват, ако изтръпването продължава продължителен период или причинява дискомфорт, ако сте преживели тежка травма, ако търсите повече информация каква терапия би ви била полезна, може да се обърнете към мен на нашия вебсайт wellnesscontinued.com. Ако това видео ви е било полезно, моля натиснете лайк. Публикуваме допълнителна информация на нашата Facebook страница Рак, разбери и живей. Благодаря ви. До скоро!